Ето за това нещо ви говоря. Виждате, съвсем случайно намерих така другото село, Raid. Ако искате да си закупите гейминг периферия от сайта на Rockът, може да използвате промокода ми Бомба за 10% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата и в днешния клип ще направим ревю на снапшота 18W48B, който излезе преди броени часове и аз реших веднага да му направим ревю, защото този път се подготвих така малко повечко, за да мога ви кажа новите неща. Какво се случва вече към, нали, за Minecraft 1.14 става въпрос. Виждате огромната промяна, която се случва в селата, т.е. вилиджерите, които живеят. Вече по друг дизайн имат самите къщи и също така има и новости в самите къщи. Нека да разгледаме заедно, да видим точно какво има вътре. Виждате вече промяната по къщите, т.е. с теракота и дърво са направени. Вътре би трябвало да има и други новости. Виждате, вече има и легло. Някакво сложено стълби. Нещо като масичка е направено, което си е много добре. Тук тая къща, виждате почти всички къщи. Мисля, че има легло вече. Да, виждате тук пак легло, виждате кабълстона как е смесен с моси кабълстона. Влизам нарочно, защото може да има нещо ново. Ето тая къща, примерно, виждате колко, така как се отличава от другите къщи, не е толкова чак обикновена, мога да я кажем. Виждате, вътре има букшелфове. Тук това нещо, което бяхме казали, т.е. аз бях казал миналия клип. Много готино, много готино е направено. На мен лично много ми хареса, само че защо не мога да изляза тук, не мога. Тук виждате има и хейбел, който съвсем така оставено покрай селото, да кажем. Тук е една къщичка, още една. Така, само да видим насам. Всъщност, я вие тук нещо надолу има ли? Не, няма. Да, абсолютно всички къщи вече имат легло, което си е супер според мен. Тук има такова две врати, има и чест. Вътре има книга, ябълка, лад. Добре. Само да видя другите. О, ето още едно. Ето още една къща, т.е. Виждате. Тук виждате нещо направено като пазарче. Между другото, в другите села, нали, като търсите, има и такива пазарчета направени. Но тук в моя случай няма точно. Еми, яко е. Виждате, тук има... Не само. Искам да ви покажа един бък, който преди малко го открих. Само, че защо не мога да взема тази саксия? Ми е интересно. Така. Виждате тук, като поставяме саксията, как нали, изглежда. Но ако случайно сложиме тук или тук, вижте отдолу. Това си е май някакъв бък, който е така намерен случайно, не знам. Но за сега си е бък според мене. Тук си има нещо като crafting table. Тук под това няма нищо. Просто така си е сложен карпета. Другото нещо, което също така ми направи впечатление е, че от време на време се появява някакъв надпис. Нещо като все едно има някакъв бос в играта. Този надпис се появява в средата на екрана, като Wither Boss-а, как изписва, нали. Ето за това нещо ви говоря, виждате съвсем случайно намерих така другото село, Raid. В момента рейдват, виждате. Другите, как се наричаха тези иллиджери, идват с арбалетите и почват да рейдват селото. За това нещо ви говорих. Също така, така, не знам как точно това нещо става, но виждате тук направих едно нещо, ефект GIF Митко бомбата, нали, човека, който играе това, т.е. аз. Minecraft Bad Omen, 20 секунди, едно fails или false. Цъкате го и виждате, излиза едно нещо горе в дясно. На инвентарито виждате Bad Omen 2.
Това явно, като влизам в селото, не знам, не мога да го определя, но има го този ефект. Вие видяхте пред малко и рейда, който случи пред вас. Това също така е друго село, нали, казах ви, че има такива пазачета. Ето виждате, ето за тези ставаха въпрос. Виждате колко яко са го направили. Мега, много ми харесва този апдейт. Цяло много ми харесва, виждате два рейда вече има. Тук това дърво централно, виждате, с лампите, готино се е получило. Виждате това нещо, как са го направили тези стъкла. Мисля, че вътре имаше даже нещо интересно. Да, ето виждате, има брейнинг станд. И да, това е като цяло от апдейта на селото, виждате. Красиво е станало вече и ми харесва. Другото нещо, примерно, ако помните, само трябва да ви покажа да мина на Survival, разбира се. Ако помните, ето на Survival, качваме тази кирка да има някои дробилити. Преди ги слагахме така на инвенторито и две кирки ставаха едно пълно, т.е. можехме да ги съединяваме, но вече не става. Това нещо вече го няма, не може и на крафтинг, сега ще ви покажа, разбира се. Ето взимаме един крафтинг, да кажем. Слагаме и на крафтинга. Не става. Това нещо са го премахнали. Как може да стане? И тук идва от този апдейт на снапшота новия айтъм, който се казваше, сега ще видя, че го забравих. Преди малко беше в ръката. Гриндстоун. Гриндстоун е новия айтъм, виждате. Ето този гриндстоун прави чудеса. Сега ще покажа точно какво прави. Примерно, слагате кирката, виждате. И другата кирка, оп, виждате, получава се. Примерно, чакай и другата да изхъбиме, все пак да не кажете, нали сега и сега. Само че така няма да се стане. Ето изхъбена вече. И слагаме двете кирки, виждате, става пълно. Другото нещо, което може да направи този нов айтъм е, че примерно, да кажем, примерно някакъв енчант, да кажем, ето този примерно. Само че ми трябва и наковална сега. Примерно, виждате, имам кирка с Unbreaking 3. Обаче, как да го покажа сега? На Survivor сме. Survivor, нали? Този енчант, по принцип, знаете, се получава на 30 лева. Не знам, може и на по-малък лева. Не съм сигурен, не съм се интересувал това нещо. Слагате го тук. И виждате, тук има енчант, но тук няма енчант. И искате да го взимате. Взимате го и получавате 2 XP. Явно от този енчант мога да получите 2 XP, нали? Мисля, че по принцип е 3, доколкото знам, но в случая на мен ми даде 2. Друго нещо, примерно, искате... Пак трябва да мина креатив. Примерно, ето тази книга. Имате, да кажем, някаква книга с Лур 3. И обаче ви трябва книга. Слагате книгата, тъкате тук, получавате експито и книгата. Съвсем обикновена книга. Еми, това е като цяло, което може да прави този нов айтъм. Само че защо не мога ги чупа. Видяхте апдейта по селото, видяхте новия айтъм. Еми да, това е общо взето. Мен лично повече и повече ми харесва 1.14, защото много готино го правят, особено с това със селото много ми хареса. Надявам се и на вас да ви е харесало клипчето, ако е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк и чао-чао!